Добре дошли в успешните наши деца. В това издание ще ви покажем как влияе върху най-малките непосредствения досег с природата. Дори и това да се случи в градска среда, дори и за съвсем кратко време след училище. Останете с нас и до края на предаването, за да разберете как един учител от Асеновград е намерил начин да въведе театралните методи в своята класна стая, което е донесло неочакван успех. И накрая минутки за най-големите, какво търсят студентите на борсите за кариерно развитие и могат ли работодателите да отговорят на нуждите на най-младите. Гледайте предаването за образование «Успешните наши деца». За родените в големия град деца природата често е просто понятие, за което са чували, чели, но не и докоснали. Именно за най-малките градски жители екологичното образование и възпитание се оказва не просто сух термин, а необходимост. 1 април, Международният ден на птиците, даде чудесен повод за празник сред природата, запазена в средата на града. В парка Лута се събраха деца от няколко училища и го превърнаха в голяма класна стая. Учители в нея станаха самите ученици, а учителите от своя страна дори нямаха идея какво ще се преподава. Огромен интерес предизвика щанда на Българското дружество за защита на птиците, на който мълчуганите научиха за видове, чието имена дори не бяха чували до момента. И в България има общо 3 вида корморани, като този малкия е на най-често срещания тук така през зимата. Освен това може да се види голям корморан, а третия вид само по Черноморието. Освен това може да видите много бойни птици, особено сега през пролета. Ето това е черешарката, от тук така може да прочетете защо се нарича черешарка. Не защото яде череша, а защото може да щупи костилката им. Това е единствената птица, която може да щупи костилката на черешката за склюнчето си. Той е много силен. Чинката, виждали ли сте я тук така? Да. Добре. Да, може да гледаш с бинокъл, птички. Заповядай. Лястовичките? Всички сте ги виждали. А можете ли да кажете колко вида лястовички има? Градски, браво. Тази каква е? Селска, точно така, браво. Други лястовички? Тези двата вида може да се видят много често в градовете. Освен това има брегови лястовички, които живеят покрай брегове, съответно скални лястовички, червенокръсти. Децата имаха възможността да наблюдават птици в естествената им среда, разбира се, с помощта на бинокли и на младите еколози. Те научиха, че за да се приближиш достатъчно до някоя птица, трябва да си много тих, за да не я подплашиш. Научих днес, че птиците може да се грижат сами за себе си, да си намират самички храна, че има много видове птици, дори че има и много редки видове и така. Когато снегът е покрил, няма много насекоми, с които да се хранят птиците. И те сами си търсят храна и много често не се намира. Аз имам много желание да ги храна, защото те са животни, те трябва да се хранят. Аз миналата година бях направила хранилка за птици и редовно с баба слагаме обелен слънчоглед, за да могат птиците да се хранят. А какви птички идват на твоята хранилка? Ами, аз не много често отивам при баба, най-предимно идват връбчета. Интересно ли е да ги наблюдаваш отблизо? Ами да. Строихме къщички, гледахме птиците. Беше ли интересно? Да. Какво беше най-интересно за тебе? Правенето на къщичките. Трудно ли е? Не. За мен беше интересно правенето на къщички. За мен същото. Това ли беше най-интересното занимание? Да. Би ли могла сама да направиш вкъщи? Мисля, че да. Само да имаш материали? Да. Много забавно беше сглобяването на къщички за птици. Гимназисти от училището по дървообработване показваха на по-малките как се прави и ги поощриха да се включат да помагат. Как се изработва къщичка за птици? Първо се нарязва частите, след това се правят сглобките и накрая на елементарно се сглобява, се слепило. Ето, лепо да катиш. Ето, за четвърци.
Получиха ли се добре? Да, на мен лично много ми харесват. И децата ще кажат дали им харесва също. Има ли някаква тънкост? Ми, просто, нали, след като се изрежат и се направят сгобките, нали, напасват се да се види дали всичко е точно както трябва. И след това, като се разглабя, си записват, нали, кое е как и защото някой му е да обърка, като не знае. Най-голямата забава беше закачането на къщичките по дърветата. То се оказа сложна работа, защото се наложи помощта на вишка и на възрастните, както и необходимостта от здрави въжета, за да не се наранят дърветата от пирони. Така децата научиха, че когато се помага на един, не бива да се вреди на друг, както в случая хранилките и къщичките за птици не бива да повреждат дърветата. Според батковците от гимназията по дървообработване, изделията им трябва да издържат 2 години, но най-вероятно е да дадат топъл дом на птиците през следващите 3 зими. Оказва се, че в градската среда на Пловдив живеят над 200 вида птици, повече отколкото е обичайно за градовете у нас. Децата от училище Софрония и Врачански пък подредиха благотворителен базар, средствата от който те ще дарят за бездомни животни. По този начин участниците свързаха и следващия празник, свързан с природата, днешния 4 април, който се посвещава на бездомните животни. Ниската екологична култура води до слаба заинтересованост на възрастните към проблемите в града, са казали специалистите. Еколозите от Българското дружество за защита на птиците също се надяват, че са помогнали с участието си. Защо Българско дружество за защита на птиците се включва? Ами, от самото име на дружеството си личи, че ние се грижиме за птиците, предимно за дивите птици. Днес е Международен ден на птиците и се отбелязва по най-различни начини, чрез презентации в училища и детски градини, чрез подобни изяви навън. Някои хора правят въркшопи, примерно за изработване на къщички, хранилки и така нататък. Други наши колеги пък водят деца и хора, нали, изобщо, да погледат птици някъде в парка, обясняват им интересни факти за тях. Как се отразява този досег, макар и в няколко минути или в един час, на децата с живата природа, с птиците? Те ги наблюдават с бинокъл, видях при вас, разказвате им. Ами, надявам се поне малко да ги вдъхновява да се грижат повече за природата и наистина да събуди някакъв интерес в тях. Понеже природата ни заобикаля навсякъде, тя просто навсякъде около нас много често не я забелязваме, приемаме за някаква даденост, но дори 5 минутки само да прекарате, ще видите много неща, примерно поведението на някоя птица или животинче, или някоя цветенце дори. Страхотно е да се прекарва време в самата природа, понеже нашия живот зависи от нея. И нашата цел в момента е да ги накараме поне малко да повярват в нашата идея. Добре, а искам да ви попитам, вярвате ли, че днес след един час с децата, поне едно от тях ще стане по сърце защитник на природата и ще се грижи за птиците? Искрено се надявам. Преди малко, в началото всъщност на събитието, видяхме, нали, учители, които казаха, че имат специални такива групи. Наши колеги ходят редовно в някои детски градини или училища, където изнасят и презентации. И децата си имат и екогрупи, доколкото разбрах, така че предполагам, че не само едно е вдъхновено. Но за да стана член на вашето дружество, трябва да бъдат вече пълнолетни, предполагам. Не е задължително, може и деца. Най-младите ви членове на колко години са? Ами, да, обикновено членуват с семействата си, но имаме и малки членове. Примерно, семейното членство включва и най-малките представители на семейството, но има примерно 4-5 годишни деца. Аз работих преди един сезон в природозащитен център, където идваше едно 6 годишно момченце, което идваше специално до центъра, за да си поднови членството. Беше така много вдъхновено и с най-голямо удоволствие му показваха абсолютно всички птици, които имаме там. Земята е наш общ дом. Всички ние заедно можем да съхраним планетата с малките жестове към гладна птичка или към останало на улицата животно. Това беше посланието, което достигна до много деца. Насоченото любопитство е огромна подкрепа за обучението. Унищоженото любопитство задушава търсенето и изследването. Това е написал един от най-изявените педагози Хенри Плак Роуз.
Създавайки книга за нетрадиционните практики при обучението на деца, той повлича стотици преподаватели, които променят традиционната представа за училището, като класна стая са строени в нея деца, които слушат преподаването на урока от учителя. За бързания информационен свят подобна форма става все по-невъзможна. Учителска конференция, проведена в Пловдив, се опита да покаже палитрата от търсения на начални учители във всички възможни направления. Много методики, обединени от една цел, заимствана от името на книгата на Плак Роуз – «Училището – място за деца». И обратното е вярно – мястото на децата е в училище, но за някои от тях е трудно да бъдат там, защото са изостанали от друга езикова среда или защото са прекалено напреднали от досега си с интернет и огромната информационна среда. Учителят днес застава между тези две крайности и все още, както и в миналото, той трябва да бъде интересен и да завладява и всеки ден да подхранва желанието на малчуганите да влязат в клас. Сме да твърдя и резултатите го доказват, че началните учители на Пловдивска област са един двигател, механизъм, който увлича и останалите части, образно казано, на нашата система. Там се започва се надгражда. Разбира се, тук е мястото, аз така и ми се иска да направя връзката между детската градина, началното образование и по-нататък. Разбира се, но в началното училище се надграждат, се освояват знания необходими и основни знания, които са водещи необходими изобщо в живия живот, не само в училище. Опита им е обобщен в електронен сборник, който съдържа два диска. Всеки би могъл да намери онова, което работи в неговото училище и съответства на неговия интерес, на неговите ученици, на неговите потребности. Така че всичко е отворено в диска и може да се ползва. Така е записано, че да може да се ползва от всеки, който има желание да го направи. Има изключително добри неща. Освен това, има съпътстващи събития. Това е изложба, която можете да разгледате вън, и филм. Началото ще бъде представено тук. Вън ще се види целият филм за едно малко училище. Така се нарича и филма. Едно малко училище с големи мечти. Защото просто трябва да подкрепяме доброто. Доброто, което се създава в училището, и началните учители, които са добри. Според Плак Роуз, на децата е необходима свобода, за да изследват света, което е почти невъзможно в традиционните класни стаи. На тях им е нужно въображение. И това въображение, плюс абсолютно необходимата креативност, въвежда в своята класна стая Жанета Гюзелджова от основно училище Петко Каравелов в Асеновград. Тя поставя театралната дейност в училище като важно средство към мотивиращи творчески учебен процес. И изненадващо, но като неочаквано много приятен ефект, в училище се възцарява спокойствие, приятелска атмосфера и никакви изяви на агресия и конфликти. Жанета Гюзелджова използва богатото въображение на децата и постига чудесни резултати. Как стигнахте до тази идея? Ами от години прилагам театрални методи в обучението, защото смятам, че те са една добра база. Първо детето да се отпусне да говори пред публика, да не се притеснява, защото сигурно сте срещали хора, които се страхуват да говорят пред публика. Това е нормално, но когато работя с децата, искам това да не им се случва. Още повече, че така в работата си като учител съм работила с различни деца и такива, които не са с майчин език български, и такива, които са с по-трудни артикулационни проблеми имат. Та затои реших, че театърът е начин, по който те биха могли да изразят себе си по-безпрепятствено, по-лесно. И започнах с театър на сенки, театър на маса, различни театрални похвати в обучение. Вие имате познания в тази област, откъде? Четох за тези неща. Това предизвика интереса ми. И понеже обичам да се занимавам с театър и аз самата играя в една аматьорска група в Асеновград, реших, че мога да бъда полезна на децата си и така. И как беше възприет първият ви опит? Интересно. В смисъл, интерес от тяхна страна. С блеснали очички,
с голяма мотивировка за учене се възприема всичко и децата връщат тази ценна информация, която им даваме чрез тия театрални похвати, връщат всичко. Много добре и много, много добре се случиха нещата. Разбрах, че работите и с деца аутисти и деца, чието майчен език е ромски или турски. По какъв начин този способ им помага да се интегрират в българската среда? Така доста сполучливо е, когато дете не разбира български език, особено в първите години, когато дойде в училище, особено ако не е било дълго време на подготовителна група. Говоря за деца от ромски произход, макар че в класа ми определено има доста интегрирани деца от този произход. Добре е такива нови думи да се въвежда чрез показване. Да речем, някоя дума трябва да се изиграе, тя така се приема по-лесно от децата, защото включване на още един сензор към възприемане на определена дума е един плюс за възприемането. Тоест, това е добър метод, който е приложим. Вие в кои часове го използвате? И в часовете по литература, понякога и в часовете по математика. Има, да речем, задача от вида на така доста трудни за възприемане, от рода на Сашо е пред Мишо. Мишо е между Сашо и Иван. Драган или Иван. И тогава децата се забъркват в текста, обаче когато назначиш определени роли, ти си Сашо, ти си Мишо, ти си Иван, застанете така, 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 така и децата разбират отговора по този лесен и визуализиран вече начин. Аз си представям вашите ученици като разчупващи някаква черупка и извеждащи на преден план своята истинска същност. С какво това би могло да им помогне в живота? Виждате ли го не само в часовете, а и в живота, в междучасията и извън училище? Да, преди малко споменах, че много ценно качество е да не се притесняваш да говориш пред хора, макар че понякога има моменти, когато и това не може да ти помогне и предварителната подготовка и нагласа, че ще говориш пред хора. Затова си мисля, че това трябва да се случва. Подготовката за разговори и говорене пред публика трябва да се случва от много ранна възраст. Ако не помогнем сега на децата и в този аспект, по-нататък ще бъде вече късно. Мога да визирам, да речем, че виждала съм големи хора, които като излезат на сцена или нещо, ако трябва да презентират, видимите маркери, че човека се притеснява, са на лице. Какво най-много ви липсва? Сега се сещам, разказвахте в презентацията, че използвате подръчни средства. Mm-hmm. За декори, за реквизит. Може би, ако имаше малко средства за училищен театър, би било добре. Да, но и с малко средства се случва това. Например, или така е по-интересно? И така е. И е така, и не е така. Например, миналата година за пролетния празник трябваше да подготвя шапки за 18 роли. Имаше цветя, имаше слънце. Отидох в магазин за втора употреба и намерих едни шапки, които струваха по 20 стотинки шапката. И бяха с различни цветове. И аз направих 18 роли с тези шапки. Елемент от костюм, но все пак костюм. Това е най-малкото, което мога да споделя. Други такива неща, както споменах и в презентацията, да речем, викаме пролетта по телефона. GSM е реквизит. И така. Да, за други неща, много често използвам един сайт Крокотак, който е в една много добра помощ на учителите. Оттам изрязваме готови маски, отцветяваме. Декорите за театър също са театър на маса, декора е зад нас, на картон, изработен, детайлите в групова работа, съчленени след това в часа. Един последен въпрос. Родителите как възприемат работата ви? Радват се. Ето вчера беше нашия празник, вечер на народното творчество. Традиция, както споменах в презентацията си, всяка година по едно класно тържество. Радват се. Хубаво е да видиш детето си на сцена, с артистичното си поведение, с това да бъде аплодиран. Радват се, определено благодарят за това, че сме направили така децата им и те да се забавляват. Не на последно място искам да споделя, че докато репетициите за тези тържества се случват,
много добри отношения в клас настъпват. Няма агресия, няма безцелно шляяне по коридорите в междучасие. Коментират роли, сглобяват шапки или нещо друго. Коментират. Те са заети, няма заети, време за разправи. Да. Затова мисля, че това е пътя да намалее агресията между тях, ако я има. Мога да се похваля, че рядко я наблюдаваме при нас, нашето училище, но когато се случи, гледаме някаква алтернативна така възможност да представим това да не се случва. В следващите издания на Успешните наши деца ще ви представим още иновативни практики, създадени и въведени в училища от Пловдив и региона. В края на предаването обръщаме поглед към най-големите в образователната ни система – студентите, на които предстои да търсят реализация. Причината е, че през изминалите дни в Пловдив бяха организирани два големи форума за кариерно развитие, които си поставиха за цел да свържат образованието с бизнеса. Около 60 водещи фирми се включиха в Деня на кариерата в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Една от тях беше DCTV с разбирането, че младите кадри трябва да бъдат подкрепени, за да покажат своите възможности. Такава бе и целта на университета, подчерта при откриването ректорът професор Запрян Козлуджов. Убеден съм, че този ден на кариерата ще бъде двустранно полезен и за нашите студенти, и за фирмите, които са проявили интерес към него, защото когато контактът е в лице, лице в лице, той е много по-полезен, много по-прагматичен и аз се надявам, че нашите студенти ще използват рационално днешния ден, така че наистина да влязат в контакт с представителите на бизнеса. Директорът на Университетския кариерен център, който съществува вече 9 години, професор Дора Левтерова, подчерта, че при подготовката на инициативата са търсили контакт с почти всички сектори, за които висшето учебно заведение подготвя кадри, включително аутсорсинг, компании и банки. По данни на университета, през изминалата година 70 техни студенти са намерили работа, след като са изкарали стаж по програмата студентски практики. Това показва, че идеята за ранна връзка с бизнеса работи. Със същото виждане бяха и присъединилите се към Деня на кариерата. Ето мненията на някои от тях. Много е трудно за нас да си намерим стажове и това е един огромен плюс тези дни на кариерата. Дори работни места или стажове, няма значение. Търсим работа общо взето, разглеждаме фирмите, разпитваме за свободните позиции, пък за работа ще видим каквото дойде. Абсолютно си заслужават тези дни на кариерата. Това е един добър начин да стигнем до по-голям брой студенти и да им дадем възможност те да се запознаят с компанията, да научат въобще за съществуването на такъв тип компании. Предлагаме доста атрактивно заплащане, предлагаме работа с млади и динамични хора като нас, тимбилдинги, обяд и въобще много приятни преживявания. Само 3 дни по-късно Пловдив стана домакин на тази годишното издание на Национални дни на кариерата «Добра кариера, добър живот». Компаниите бяха малко по-малко, 47 на брой, но някои от тях доста големи структури с традиции и голям персонал. Според организаторите този брой показва движение на пазара на труда и би трябвало да даде кураж на младите, че могат да намерят добра работа при добри условия. Всеки 6-ти посетил дни на кариерата си е намерил работа, показва статистиката. Форумът обаче се използва най-активно от икономистите и IT-специалистите. Изданието тази година очерта тенденцията от последно време, че Пловдив все повече ще се специализира като добро и удобно средище за аутсорсинг компании. Ние сме аутсорсинг компания. Имаме офиси в България, в София и Пловдив. Вече участвахме на изложението в София и сме тук, за да свържем с кандидатите от Пловдив, за да им разкажем за позициите и да... Така да се каже, да инициираме такъв процес на комуникация с кандидатите. Търсим хора, които владеят на отлично ниво различни чужди езици за нашия офис в София. И тъй като това е едно доста мащабно събитие, в което участваме не за първи път, знаем, че тук можем да срещнем именно такива хора, затова и тази година сме отново тук в Пловдив. Търсим млади, мотивирани, образовани хора, които са готови да работят и да получат една интересна работа, която ще им предостави възможност за обучение не само в България, но и да пътуват извън чужбина, да се запознаят с това как се прави в инженерната работа по света. Искам да дали възможност за стаж, дали наймат млади хора без опит,
да си потърся работа още взето. Много се радвам, че разбрах по абсолютна случайност за това събиране и че съм тук, защото всички работодатели, и то доста от тях, нали, събрани на едно място, това е много голяма възможност. Завършващите, които търсят работа, трябва да бъдат уверени в себе си, със самочувствие, че знаят най-новото в своята област. Да не бъдат плахи, научихме по време на форума. Разбира се, добре написаното CV остава важен фактор. Работодателите все повече се дразнят, когато получават шаблонни мотивационни писма, писани така, че да свършат работа за всяко място, на което се кандидатства. Това, което се цени в последно време, е индивидуалният подход, посочват специалистите. Важно е кандидатът да демонстрира, че е проучил фирмата, в която иска да работи и е понаучил нещичко за дейността й. По всички тези причини, в дните на кариерата отново се наблегна на правилата за писане на автобиография и на мотивационно писмо, за да бъде увеличен шансът за намиране на работа. Така се разделяме, бъдете отново с нас в следващата седмица, когато ще ви покажем още интересни новости от образованието.